В неделя сутрин 22-годишният мъж разчиствал обор в имота на свои родини, когато е намерил корозиралия боеприпас. Веднага е подал сигнал в районното управление в Димитровград. На мястото са били изпратени специалисти, за да премахнат боеприпаса. Малко по-късно за случай разбира и кметския наместник Красимир Костадинов. Сутринта, като се събрахме в селото, разбрах, че вчера имало намерена е авиобомба в този имот, която се предполага, че може би от 40-50 години тук на оставена. Едно младо момче, което е разчиствало имота, наследник на имота, е разчиствал и е попаднал на бомбата и подал сигнал на полицията. И след това са дошли органи на полицията, от военник. Старите хора от Светнина разказвали, че преди години в доста от имотите имало такива боеприпаси. На времето почти във всеки двор имало такива авиобомби. Тук наблизо има полигон село Бодрово, който е бил действащ на времето авиополигон, където са ги събирали. И тогава на времето почти всяка къща е имало такива бомби. Сега вече нямаме такива сведения за момента.